Операция Кеша. Добър ден. Имаш ли записа, който изтече вчера в продължаваме промяната? Вие как го качествявате? Аз ви питам вас. Нямам право на мнение. Вие кошер, защо нямате право? Вие сте български граждани, имате право на мнение. Добре, господин Пески, щом започнахме с записа. Във втория запис, който излезе, се твърди, че Асен Василев казва, че кешът е в президента. Нещо, което сме чували и от вас по отношение на президентската институция. Това прави ли го по-достоверен и за какъв кеш става дума? Ми питайте ги, те бяха заедно. Явно знаят за какъв кеш става въпрос, аз не мога да кажа. Аз наблюдавам като вас какво излиза. Нещата са чудовищни. Надявам се медиите да дадете гласност на всичко, което се случва и да не се замете под килима, защото такова нещо, не знам да България със сигурност не се е случило, в Европа не съм чувал да има такъв чудовищен скандал и то скандали след скандали. Нали, тези хора са обраснали с кешове, влачения, пудели, зловеща работа. Кои са тези хора? Продължаваме промяната Демократична България или и други около тях? Разбира се, че те. Един по един. Вие защо подкрепихте тяхното правителство с два символични гласа? Не бяхте ли заедно? Не писахте ли конституционни промени? Вижте, ние сме подкрепили България да има редовно правителство, за което и не съжалявам. Но никога не сме знаели какво се случва и какво правят тези хора. Това, което видяхме и вие го видяхте, е чудовищно. Българските граждани видяха къде са техните пари. Техните пари са влачени от контрабанди, складирани. Бившия вътрешен министър, виждате как е голял, как пудели са му носили. Рашков имам предвид, да не се обърка за кой говориме. Нали, са му носили кешовето, до него са седяли пуделчета. Другата група, сега се виждаме, че имат много кеш също. Имат много милиони и половина, трябва да си го оправят, не знам колко милиона. Чудовищно. Господин Понеже очевидно се намираме в предизборна кампания и се отправят различни обвинения от всички страни. Асен Василев каза, че вашите амбиции са към премиерското място, а тези на Борисов към президентското. Имате ли такива амбиции към Дондуков едно? Сега, това кой какъв ще бъде, го решават хората. Но за Асен Василев, лично в присъствието на господин Цонев, Асен Василев лично ме е молял да го подкрепиме да бъде вице-премьер. Той мечтаеше за това, да не е просто един министър, както казваше, за да може да управлява ефективно според неговите думи. И неговата съкровена мечта беше да стане премьер след Мария Габриел, следващата ротация, да бъде махнат Денков и той да бъде премьер. Това са думи, за които аз седа, с наша подкрепа, разбира се, и я предлагаше и ние да имаме министри, дори да имаме вице-премьер, да ги разширят на 4, да има от ДПС вице-премьер. Нали? Всичко това му е отказано. Мечтите им на тях са само за вас. Христо Иванов да продължа. Отново присъствие на господин Цонев, който ми го натресе тази Шехерезада. Една година ме убеждаваше да го приема. Аз не желах да общувам с Христо Иванов, защото знам неговите увързаности с олигарха Иво Прокопиев, нали, че той е едно прокси просто и няма собствена воля този човек. Но, господин Цонев, моля те, една година ме убеждава да разговаряме преди това, преди да стане този парламент. Христо Иванов много отдавна иска да контактува с ДПС и накрая да ви разкажа нещо, зад което седа и господин Цонев е свидетел. Христо Иванов каза, аз искам да бъда президент, имам нужда от подкрепата на ДПС за това. Важно е да ликвидирам ПП и да бъда единствен лидер на дясното. След това да мога да стана президент, предлагам господин Пеевски, вие да бъдете премиер, зад което седа, имам свидетел. И важната цел на Христо Иванов е да пенсионира Борисов. Предлагам, трябва да намерим начин да пенсионираме Борисов. Това ми е казано от Кирил Петков. Борисов да му се намери някакъв пост в Европа ли, някъде ли, нали, на остров ли, както предлагаха преди това. Разбраха, че на остров не може, нещо друго, но се опитаха в този сценарий да ми подпорират и мене. По времето на тези 9 месеца, в които Кирил, управлявахме заедно. По-точно, не веднъж. Тази оферта не е била веднъж. Аз я споделих на господин Борисов как искат да го пенсионират и затова му казвам и днес. Ако той някога с тези пуделчета смята да управлява и те му драскат на вратата в банка, да знае, че те носят зестра много каруци с кеш. Благодаря ви.